казвам Мария и съм дъщеря на пациент с злокачествен малигнен меланом, открит през далечната вече 2016 година. От неизвестно време, докато разберем каква е диагнозата и когато я чухме, наистина шокът беше огромен. Особено поради факта, че всъщност още със самото откриване на болестта ставаше въпрос за 4-ти стадий с разсейки в белите дробове. След белодробните метастази имаше и мозъчна метастаза, която беше оперирана през 2017 година. Тогава сме имали и други препятствия. Минавала и през таргетна и през имунотерапия с един медикамент и комбинирана такава, но с помощта на лекуващите доктори, с помощта на тяхната колаборация между не само онколози, пулмолози, дерматолози. Нещата се получиха всъщност чудесно и до ден днешен сме в пълен състав и с добро качество на живот. Много е трудно в началото. Може би то е не само за пациентите с меланом, за всички пациенти с онкологични заболявания, докато свикнеш с мисълта, докато събереш сили да почнеш отново да разсъждаваш трезво и да намираш начини да правиш всичко възможно и всичко нужно, за да можеш да се бориш, да намираш правилните решения, правилните специалисти и продължаваш напред. Нямаш избор. И всъщност, когато открихме заболяването, покойният доцент Киров тогава каза, че 15% от заболелите, които са в 4-ти стадий, имат преживяемост 5 години. Нали? Това беше тогава страшно и исках да чуя, че това се променя и всъщност съм много щастлива, че с годините не само, че го чувам, а и го виждам, защото баща ми е още с нас. Пред очите му израснаха двете ми деца. Роди се всъщност и трето такова, на което той може на което взаимно се радват един на друг, който ми е помагал през годините. Винаги съм се опитвала, особено децата, те бяха малки, когато първоначално разбрахме за болестта на баща ми. И тъй като тя е съпътстваща част от живота ни ежедневно, някакси и те го приеха и знаят, че дядо е болен, но всички го приемаме като нещо вече нормално в живота ни, не се стряскаме от него, просто гледаме да сме наблюдателни, да внимаваме какво се случва около нас, да пазим нас самите, тъй като знаем, че имаме малко или много някаква генетична обремененост по темата. И да живеем все едно нямаме заболяване в семейството. Аз бих казала, че сме щастливи, че в България има много добри професионалисти, които се занимават конкретно с меланом. Смятам, че това е изключително важна част от преживяемостта на моя баща също. Така че бих им казала да търсят информация. Във Фейсбук знаем всякакви групи, но групата за меланом е доста активна. Има много добра колаборация между членовете на групата. Всеки се опитва да помогне. Името на специалистите в тази сфера са вече, слава Богу, широко известни. Така че, търсете информация, търсете мнението на специалистите, бъдете уверени, че медицината се развива много добре в тази посока специално и че ви чакат още много години пълноценен живот.